Какво представлява целулитът? Това не е само неприятен козметичен дефект, от който се оплакват жените, а е свързан с определени предразположения, с неправилен начин на живот, неправилно хранене, обездвижване, стресове. При него имаме цялостно до някъде нарушаване на обмяната на веществата и по-конкретно нарушаване на кръвообращението, на кожната тъкан, подкожните масни тъкани, и той се развива в продължение на много години, но може да бъде не само спрян, но и ефективно обърнат, за което все пак е необходимо да се спазва една цялостна програма за продължителен срок от време. И тази антицелулитна програма вече е на лице от ByCellulite. Тя включва подробни указания чрез електронни книги за съответна диета, тренировъчна програма, също така приложени спортни аксесуари и 2 забележителни средства, природни продукти, като хранителната добавка и масажното олио на ByCellulite.